според вас назначаването на този човек като областен управител, това е опит за провокация? Абсолютно. Да, абсолютно. Аз това, което мисля, Благоевград, специално Благоевградски окръг, е дал толкова много революционери, като Гоце Делчев, Янесен, Драме Груев. Това са хората, които са освободили буквално цяла Пиринска Македония преди 100 години и в същия този регион ти да туриш този човек като областен, това определено за мен е провокация. Провокация по ред причини. Значи първо, аз ще ви кажа, нали, така малко се повторя, но не може един държавен мъж да започне първата си крачка към обществеността на Пиринска Македония да му е лъжа. Значи той казва, че е от друг етнически произход. Какъв начин друг етнически? Той е помак от село Бабе, който изповядва ислям. Нищо лошо. Но ние знаем, че помаките са българи, които са приели ислям. Нали? Какъв е той по етнически произход? Значи тук целият Българска академия на науките и цялата академична общност ще застане зад мене по този въпрос. То е ясно, че това е една лъжа. Как може ние да вярваме? Първата крачка на един човек, това беше в местен вестник беше публикувано, първата крачка към хората да е лъжа. Второ, може ли, примерно, третата политическа сила в Благоевградска област да от нейните редици да се назначи тук област? Ти всъщност колко избиратели имат от Благоевградския регион? 11 хиляди. Срещу колко? Не, общо са 11 мандатен район. 11 мандатен район. Значи ДПС са двама депутати. Не, имам предвид колко от населението в Благоевградския регион е гласувало за ДПС, те не са повече. Да, само двама депутати имат. 19 хиляди души има Янен. Значи трябва да ви кажа, че неговият приемник Местан е не по-малко така обигран от ментора си. Не по-малко, достатъчно умен е, така че да не го подценяваме и този същия моментния шеф на противоконституционната партия ДПС. Лютви Местан. Да. Понеже тук разни си позволяват да казват, че ние сме знаем всички, сяваме етническо напрежение, искам да ви кажа. Ние няма да имаме нищо против, ако този човек е избран от листата на ГЕРБ или БСП или която е друга българска партия и да бъде областен управител. Но ДПС не. Това е провокацията. Искам да ви кажа, че това са не случайни неща, назначаване на областни управители над ДПС. Пловдив, Пазарджик, Благоевград. Те са за ислямската дъга. Значи, тук започват парите на ислямските фундации. Тук започва ислямизирането на циганите, които са една маргинална част от нашето общество и за някакви жълти стотинки лесно манипулираме, просто ще станат и марсианци, ако някой им плати. И нещата си тръгват. Както виждате, в Пазарджик служиха уния пари и аз се чуя дали съм в Пакистан или съм в Пазарджик. Те ще искат и джамии. Нищо чудно да направят и Говорят, даже Гоце ще прави на джамия, когато сега доста се съмнява, че там точно минават част от исламските партии. Вече си имат и медии техни. Те ви имат си, разбира се. Станахме малко свободни медии. Вижте, какво петричани са си юнаци и аз знам, че те не да се предадат. Знаеш ли, те вчера дори се опитаха да донесат, т.е. да карат хора с автобуси, полиция да ги спре на позигона в автобуса. Това ако не е провокация, аз съжалявам, че полицията не ги пусна тук. Да почнем една революция или ще я правим или няма. Те какво си мислят? Че яхнаха народа сега и какво? Няма да стане. Няма да стане. Политици трябва да им стане ясно, но аз имам чувство, че те живеят на друга планета. Те живеят в някаква сграда и не излизат навънка, не се возят в трамваи, не карат колела и не разговарят и не си купчат билети по рейса. Тоест те нямат контакт с обикновените хора. Ако продължава така, искам да ви кажа, че сме една крачка от по-екстрени действия. И то не е от нас тук, а от обикновените хора. Знаете ли, действително се подготвят някакви такива истории, не е далеко една граница, така революция. Да се надяваме до там да не се стигне. Не можа да влезе в парламента и ни го слагат тук областен. Това, което не е нормално. За нашата област не е нормално това. По принцип и не само за нашата област, и за Пловдив, и за цяла България не е нормално да служат хора от ДПС. Ние нямаме, ние не сме да гледаме да нажижаваме на етническа основа. Аз също имам познати турци и помаци, които ги уважавам. Но хора си има много работа. Както цигани до цигани си има много работа. Но за мен не е нормално, все едно аз да ида в Турция, да направя партия и да почнат. Него ще го гонят като кмет на Белица и го изхвърлят. Полицаите го спасяват от лич на Белица като кмет на едно малко градче.
Оттам го свърлят като кмет и ще го сложат областен управител на област Благоевград. Няма как да стане. Той не е кадърен да управлява толкова голяма област. Значи явно е нещо по-надълбоко. Нещо има друго. За мен мисля, че искат да настроят по маса също друго. Така, какво да очакваме за утре? Утре продължаваме. Днес колко човека бяха? И около 200 мисля. Трябва да отлепат от тая точка. Какво музикално това има? Буквален превод има. И какво означава да оставиш ти на завоевателя на именованията в страната си? Кой народ го е допуснал? Сега ми направи впечатление, ето тук на тая чудесна фотоизложба.